медицинска група X-Ray. За нас е много голяма чест да не свирим тук. Мястото е супер. Аз мисля, че е много подходящо за видеоклип да се заснеме. И винаги ни е било чак мечта не мога да кажа, но ми е било интересно да свира точно на такова разположение. Струва ми се, че еротичен клип ще бъде също окей. Да благодарим Нани за поканата, да ни честитим рождения ден, да ни живе здрава. И да, следващото парче е специално за нея. Казва се тя. Снег, но и спорный текст.
Да, ще го стигна. Просто е дали съм моторизиран, аз принципно съм.